млада, тя е красива, тя е само на 19 години. Завършила успешно 5-ти клас. Вярва, че образователната система в България е ръководена от илюминати и Васил Левски е все още жив. Голямата ѝ мечта е да си направи операция, за да прилича на майка си. Обича да се снима, да се гримира и да яде. Твърди, че земята е плоска и има доказателства за това. Тя е Каролайн. Кажи ми, защо плачеш сега? Защото не вярвах, че стигна до телевизията. Това ми е сбъдната мечта, просто адската бруталка. Представи ми се. Камса Кирилка, родом съм от Сиел Чурка, ама от малка всички ми викат Каролайн, зато и съм Каролайн. Приместих се в София да живея, защото гледах по телевизията, че откъп почва пътя към славата. Зато и. Чакай, не мога да намеря грехна. Ма за какво ти... С какво се занимаваш? А? С какво се занимаваш? Ами с нищо. Аз мисъл, инфлуенсърка съм. Също така съм модел в Инстаграм. Снимам някакви клипчета, такова влогър съм в тубата. Също така качвам клиповите във Фейсбука, ама то няма смисъл. Смисъл, че вече ни качвам там много. Де я знам. Би ли ми обяснила какво е инфлуенсър? Значи, инфлуенсър, това е... Абе, много е яко. Смисъл, това всички го правят. И аз сега няма как че го обясня, че трябва да го видиш, не може да се обясни с думи. То, смисъл и пари са валят от това, снимаш там, качваш разни сторита, клипчета, разни снимки, туй, нуй. И, абе, бруталка се от всякъде, смисъл много се заслужава, много е добре, бруталка се. Може ли само да учи? А с какво си се занимавала преди да станеш инфлуенсър? Значи, аз преди да дойда в София бях певица. Бях станала много известна. В смисъл, даже по едно време бих станала такова едно... Нали знаеш, такова едно бруталка? Такова. Добре, а тогава защо ли продължи с пеенето? Знаеш какво? Защото... имаш момент от песента, дето трябваш да пея. Пък аз в принцип не обичам да пея, но... Мен ми харесва само да се разхождам по сцената, да ме снимат, да ми викат, такова ръцете горе. И да, аз не обичам да пея. Нещо мисля с накъдря косата. Нещо не се харесвам. Не, моля се, вече трябва да започваме от 9 часа сутринта сме тук, вече един... хората искат да ходят да обядват. Хубаво, ай. Снимала ли си гола? И да, и не. То как стана всичко, малко на късмет стана работата. Те ме извикаха там за една роля и аз като отидах, никой не ми каза какъв филм ще. И чак накрая, като го гледах готов, забелязах какъв е филма. Ама добре се е получило, смисъл бруталка се има, харесвания, гледания, като цяло това е най-доброто нещо, което съм правила до сега. И като цяло хората са казали, че лоша реклама няма. Обичаш ли да готвиш? Абе аз съм бруталка в кухнята, бе! Много обичам да готвя. Смисъл, това ми е много любимо нещо, даже следващото ми видео ще бъде за готвини. Да видят хората, че аз просто не съм много красиво лице, ами в смисъл, че ми други качества. Тия мигли са много зле. Какви качества според теб трябва да притежава един инфлуенсър? Никакви, смисъл. Един инфлуенсър на първо място трябва да притежава някой, който да го снима. Защото не може да се снимаш сам, винаги. Не може. После, аз смятам, че на един инфлуенсър е много важно да бъде естествен. В смисъл, аз много мразя такива изкуствени работи и
смятам, че едно момиче трябва да се показва с естествена си красота. Трябва да бъде пример. Би ли си направила пластична операция? Е, много ясно! В смисъл, ако искам да бъда известен инфлуенсър, няма как без това, всички се правят. Родителите ти, какво мислят за всичко това? Одобряват ли това да правиш? Ми, значи той баща ми е малко прост човек. В смисъл, просто обикновен човек си, това иска да кажа. Той с кого се занимава само там с козечна село. Обаче майка ми за сметка на това нищо не прави. Тя ми е такова като... кажи го, бе... Абе, майка ми е бруталка. Тя ми е такова за живота. Оф. Както и да е, майка ми много ме подкрепя. Като цяло и двамата с баща ми много ме подкрепят, нищо, че баща ми няма айфон. О, много тъжно. Защо? Какво има? Гледам ти инстаграма. Как виждаш себе си след 5 години? След 5 години? А това е много време, обаче да речем, че след 5 години се виждам поне с много пари, да мога да си купя последователи, може и след 5 години да съм написала и книга, даже ние можем и ще съм написала книга за живота ми, за това как съм стигнала от тук. Също така след 5 години трябва да имам поне 2 операции, минимално. Смисъл... Абе, бруталка ще е! Бруталка ще е всичко! Извинявай, къде е туалетната? Ние сме у вас. Здравейте! Аз съм Ванката. Аз съм Силвето. Причината сме тук, този път е малко по-различна. Мина точно една година, откакто светът на Ванката е вече реалност и отброяваме над 100 000 души като абонати. Благодарим ви за подкрепата и по този повод вие ще получавате подарък. 5 ваучера по 20 лева за пазаруване в магазин Озон. 2 ваучера за пазаруване по 50 и 1 за 100 лева. Много яко! Всеки един от вас има възможност да спечели. Условията са много прости. Коментирайте под видеото какво ви е харесало или съответно какво не ви е харесало, като цяло каквото искате коментирайте под видеото. Абонирайте се за канала, ако още не сте. Натиснете камбанките или камбанката, не знам колко са, ако още не сте. Дайте лайк на това видео, ако още не сте. И ни последвайте в Инстаграм. Ако още не сте. Ако още не сте. Yeah. Повръща. Това беше Birthday. Give away. Okay. See.